здравейте! Имате ли една хубава, голяма, топла стая да ми дадете? С изглед към морето. Да, но в Разлог нямаме море, имаме изглед към планината. Да. Бъркахте. Да, ами да. 213. Да. Заповядайте, 213. Какво става тук, бе? Що не им кажете на тия от Ню Йорк и от Лондон да си оправи часовниците, бе? Те се движат много назад във времето. Ети 7 часа назад от Ню Йорк и от Лондон, пък 2 часа назад. Може ли такова с нещо? Кажете им да си оправи часовниците. Да. Че се притесних. Нещо. Пиколото ще ви заведе до стаята. Заповядайте. Абе, какво сте такова, бе? Какво? Аз като съм оцела това не значи, че трябва да ми давате най-малката стая. Какво се вижте, бе? Аз сега правя ли да спа? Хубавото е, че се движи нагоре-надолу. Няма прозорци. Но пък имам огледало. Гледам. Следващия. Добър ден. Добър ден. Това е службата Есгрон, нали? Да, това е. Заповядайте, седнете. Как сте? Добре, благодаря. Ох, така се радвам. По каква работа сте дошли? Искам едно удостоверение. Удостоверение, ако обичате егенето. 72. Така. 03. 03. 05. 05. 0672. Така. Влезе ми. Момент. Оп, излезе ми. И така. Вие сте от град София. Да. Улица Хлъзгава, номер 8. Да. Господин Петко Георгиев, така. Не. Има някакво недоразумение. Как ще има недоразумение? Петя Георгиева. Как ще има недоразумение? Какво недоразумение има? Какво недоразумение има? Когато тук на екрана ми излиза черно на бяло. Петко Георгиев, ето. Ма какво? Ми говорите вие. Аз искам удостоверение, моля ви, ма защо ме наричате господин Петко Георгиев? Вижте, какво искате, вие си е ваша работа. Аз в края на края ще гледам всичко по документи. На кого искате да вярвам? На документите ли да вярвам или на вас? Ма моля ви, вярвайте на очите си! Вижте, аз на очите си не вярвам. Аз вярвам на документи. Защото очи и хора има всякакви. Ама как аз не съм Петко Георгиев, аз съм Петя Георгиева и съм жена. И съм омъжена дори. Поправете се, вижте, аз работя по документи. А право на всеки е да бъде омъжен или женен. Така че много ве моля. Ама моля ви се, аз дори имам дете. Какво мога да ви помогна в случая? Петко, моля те, Георгиев. Добре, не виждате ли, че имам дамска прическа, грим? Виж какво, Петко. Пардон, господин Георгиев. Имате чудесна прическа на младини. Аз много исках, например, да имам също дълга коса. Обаче, тогава властта, тази тоталитарна власт, не разрешаваше. Така че сега и мъжете също могат да носят дълги коси. Моля ви се, не виждате ли, че съм с рокля, че съм с високи обувки, че нямам адамова ябълка, не виждате ли? Ма много ви се моля, не ме занимавайте с разни ябълки, сливи и круши. Георгиев. Не съм аз човека, който ще ви каже как да се обличате. Много ти моля, бе, Петко. Ама аз харесвам. Петко, моля те. Ама аз харесвам сега мъже. жените носят панталони, мъжете носят поли. Много ве моля. Аз харесвам мъже. Харесвам мъже. Вижте какво. Вашата сексуална насоченост изобщо не ме интересува. Това, че мъже харесват мъже, сега се абсолютно нормално. Така е. Ама аз съм жена. Вижте, имам гърди. Браво, бе, колко сте як, Георгиев.
Петко, вие младите сега не излизате от фитнесите. Виж какви хубави мускули се правят. Браво! Якс, добре. Вижте какво, господин бюрократ! Не ми викайте мъж, защото аз съм жена и съм спечелила конкурс за мис. Разбирате ли? За мис. Спечелила била конкурс за мис. Вау! Да. Да. Какво не ми ли вярвате? Вие какво мислите, че аз не знам, че тези конкурси се печелят с пари? Аз ако имах пари. Знаете ли, че аз също ако имах пари, можех да спечеля конкурса Кюстендилска слива мокра. Какво? Да! Ама, вие луд ли сте? Искате ли Каква? да надникнете? Не, моля ви се, какво сега? Вие какво? Искате да се ги мерим ли? Айде, моля ви се, седнете на стола. Петко, успокой се. Георгиев. Какво искате, да си сваля гащите ли? Не! Вижте какво, ако искате да стоите с свалени гащи, може да ходите в данъчното, там така се стои. А ние сме друго учреждение, ние тук издаваме удостоверение. Ами добре, издайте ми тогава удостоверение. Добре! Ще ви издам удостоверение, само да ми се махнете от главата. Добър ден. Добър ден. Добре дошли при нас, държавните чиновници. Така. Как сте? Благодаря много добре. Какво удостоверение желаете да ви издам? Желая да ми издадете едно удостоверение, че съм жена. Петко Георгиев, много ви се моля. Я се дръжте прилично. Вие какво мислите, че аз съм турен тук от държавата, за да сменям имената, който ми дойде така нататък? Аз съм Петя. Петя Георгиева. Петко, моля те, успокой се. Аз сега ще го кажа. Георгиев, не дей. Не се приближавай. Георгиев. Какво е? Вие прекалено много интимни. Не дейте си помислят, че съм гей. Колегите си помислят, че съм гей. Не, моля те. Георгиев.